Една от многобройните творби на професор Рушко Челебиев е озаглавена «Космос». Всички посетители на Националната астрономическа обсерватория на Рожен могат да й се възхитят. Но възхитителен е целият космос на автора, с необозримите си фантазия и посоки на търсене. В тези космически селения няма хлад и мрак, а цвят и топъл простор. Родопски космос, в който щастливо се рееш, без страх, че ще загубиш опорните връзки с Земята и с самия себе си. Малко по-нагоре е родната ми къща. Тя винаги е била пълна с хора и просто много квартиранти минаха от нас. И последно, това бяха една двойка възрастни хора. Той беше инспектор, а тя домакиня. Но разкошни хора, просто интелигентно така образовани и бяхме в много добри отношения и се получи така, което беше много странно. Те забелязваха, че аз имам някакви наклонности към рисуването, но всичко беше още в духа на, не знам точно как бих могъл да кажа, в прохождане към напипане, още неосъзнато. И стана така, че те си заминаха за София. Впрочем, разпределението на този мъж приключи и в един момент се обаждат на нашите и това бяха, може би, 5-6 дена преди конкурсните изпити в гимназията и питах какво възнамерявате да правите с вашия син. След няколко дена са изпитите и тогава с моята майка, вечна и памет, се вдигнахме, отидахме в София, те успяха да ми така организират едно посещение при художник, който работеше в Националната галерия горе, реставратор. Взех 3 урока, нали, основните, защото там изпитите са рисуване и живопис, композиция и слава Богу успях. Най-важното беше това, че успях така да допадна на моя учител, който току-що беше завършил академията, нарича се Георги Кюсейлиев, не знам дали ви е познато това име, за съжаление и той вече не е между живите и вечна му памет, така че той дали защото по природа съм, като всеки родопчанин, нося някакви черти, някаква скромност, така тих. Може би това му допадна, освен това много наблягах на обучението, така че той, наред с всичките ми мои съученици, имах чувство, че отделя малко повече внимание на мене и така, освен това, което получавах като задължителна програма в училището, ми отделяше и свободна програма. С него сме ходили извънредно да рисуваме на пленер. Или пък много често ме е канил в ателието си, където той канеше модели и аз имах възможност допълнително да работя. Така че трябва да ви кажа, наред с кръжока, не споменах името на Петър Стайков и наред с Георги Кюсейлиев, нещата някак си изплуваха и още повече, че това, което ние на времето получавахме като подготовка в гимназията, въпреки че големия наплив, който се получаваше в академията при кандидатстване, аз, например, съм кандидатствал специално сценопис, когато се явихме над 150 човека. Курсът ни беше, може би, 50 на 50, провинция и София. Но някак си много, дали заради възрастта, но много бързо се сприятелихме. Беше ми много странно за колеги, последствие, така разсъждавах, които идваха да рисуват възможно и откриваха неща, които аз съм минавал стотици пъти покрай тях, без да ги забележа. И понеже в годините, когато имаше много стенописна работа, аз тогава изключително много наблягах на стенописта и буквално бих казал, че живописта, нека не прозвучи така банално или пък по друг начин, но тя ми беше по-скоро нещо като хоби. И сега вече, когато започнах да наблягам изключително много на живопис,
започвам наистина да откривам тия обекти, които преди това въобще не съм ги забелязвал, и да намирам красотата в тях. Тези, които идват от вътрешността, те много се радват на панорамните неща на Родопите, погледнато отдалеч. Докато при мен аз ги усещам по-скоро в някакъв интимен момент. Разбирате, по-скоро в едни по-затворени пространства, така че в тези няколко пейзажа, които съществуват тук, това са просто не с голямо пространство, с голяма дълбочина, те са нещо много интимно. Едно леко отклонение. Аз кандидатствах, между другото, и в Търново. Тогава това бяха единствените възможности, или Академията, или Търново. Но стана така, че тогава, когато аз кандидатствах, изпитите бяха обърнати, в смисъл, че първо се кандидатстваше в Търново, а след това се кандидатстваше в Академията. И в Търново се явихме 240 души, то там има и педагогическа насоченост, още не беше разкрит изящния факултет в Търновския университет, така че за 40 места, и изпитите бяха, освен свързани с изобразителното изкуство, имаше и писане по зададена тема. Стана така, че там беше тогава Васил Стоилов, беше ректора на Академията, и много именити художници бяха в Търново. Стана така, че след първия изпит останахме 40 човека. След това предстоеше изпита по композиция. И оттам отпаднаха хора. Остана изпита, писмени изпити, тогава пак отпаднаха хора. И се получи един момент изчакване на изпитите в Академията в София. И явно там се усетиха, че много е възможно, защото всички, които кандидатстваха там, след това се ориентираха към София. Се усетиха, че може да си загубят кандидатите, разбирате ли? И понеже по правило беше така, че в София ние депозираме оригинала на дипломация, а в Търново препис. И в един момент започнаха да ни принуждават едва ли не да си изтеглиме реалните документи, истинските, за да може да се запишеме и след това, нали, пак да се кандидатстваме, но няколко мои приятели и аз включително решихме да рискуваме. Просто решихме, ако стане в София, стане, ако не, тогава в Търново. И така рискувахме и след това се явихме в Академията в София. Много трудно беше, защото там няколко изпита. Първо се държи един общ изпит задължителен по рисуване. Той включваше 2 части: рисуване на глава етюд, плюс това рисунка на цяла фигура, и после вече по специалност. Тогава, например, всички студенти се обучаваха по живопис, където се сливаха в 2 специалности. Ние изучавахме живописен етюд заедно с сценографите. Първи и втори курс. И ни водеше един преподавател. След това вече минаваме в по-големите курсове, отиваме в другата сграда, където друг ни преподава живопис и рисуване. Но най-интересното беше, че професор Богданов, той, който е основоположника, буквално казвам, на съвременната сценописно обучение в Академията, той правеше консултации и водеше композицията за всички курсове. И тогава цялата седмица до петък ние се подготвяхме рисуване и живопис, а в събота той правеше един конферанс, цялостен конферанс, като започваше с студенти от първи курс до дипломниците. Но тогава на тези конференции задължително с него присъстваха преподавателите по живопис, етюд и рисуване, архитект, който вече отсъства. Тогава много се правиха упражнения по различните сценописни техники. Всяка година, нали, през цялата година студентите съответно проектират или си изпълняват проектантската работа на съответната задача. А в края на годината идваше бригада, строителна бригада, която съответно подготвяше стените на студентите. Дали ще бъде за графито, дали ще бъде за фреско или ще бъде за секо, така че те нямаха грижа по отношение това къде и как ще си подготвят нещата. Преди години цялата северна сграда просто си променяше премяната до някъде до 3-то ниво на стените.
Изчукваха се старите, правиха се нови неща и така стояха една година. Даже на мястото там, където сега е галерията на академията, външната стена също беше така. Тя цялата се изписваше и беше много любопитно, защото по този начин имаше възможност, когато се преподава някакъв материал, съответно преподавателят да каже, ето вижте, това е в тая техника, вижте как е направено. А там обикновено се изпълняваха по-добрите неща. И нещо друго да не пропусна, може би сте чували за прословутото 53-то ателие на академията. Това ателие беше изцяло изографисано. Просто представляваше един съвременен храм. Там имаше работи на Димитър Киров, на дипломните им работи. Димитър Киров, Йони Ливия, Божилов, Диманов. И просто в момента не мога да се сетя. И аз имах даже работа, но стана така, че в един момент, без да се разбере, поне аз не разбрах, всичко това беше унищожено. Трябва да ви кажа, че основното нещо това е, преди да ме усетят като преподавател, искат да ме усетят като приятел. И разбира се, първите години, когато бях в училището, възрастовата разлика все пак не беше много голяма. Едва ли не, ние си бяхме като приятели с учениците. Но никога не съм се стремал да ги натоварвам извънредно. Винаги съм ги оставил на собственото си усещане. Тук искам да направя една скоба. Аз имам със студент и колега, който след като аз си тръгнах от гимназията в Смолян, той застана на моето място в училището и веднъж ми разправя, че провеждали някакви инспекторат в училищата в общината и отишли на инспекторат в едно училище, където учителката казала: да знаете, казва, само колко усилия ми костваше да ги накарам да рисуват всички по един и същи начин. И той казва, аз пошторях и свърчах от залата. Така че основополагащото е било винаги това, доколкото умее да влезе в характера на всеки един индивид и вече оттам нататък, макар и плахо, но все пак опит да надграждам и да доразвивам това, което е личностното усещане. Сложността на стенописта е това, че поне в моите работи съм се стремил те да не носят някакъв моментен характер като съдържание. Нали? Защото все пак, ако тя е направена в мозайка, това значи, че тя може да издържи векове. Но ако съдържанието вече след известно време някак си остарее, то и зрителът губи интерес. Така че аз в работите винаги съм се стремил да търся нещо символно, което и вече предвид материала да има и някакво такова продължителен живот и като съдържание. Специално за тази горе на обсерваторията, не бих казал случайно, но явно са търсили автор, който да направи този проект. Там работеше като инвеститор мой много близък приятел и той явно ги е посочил. И аз действително се захванах с тази работа, направих доста варианти и в крайна сметка стигна до тези две решения. И когато се викна Държавната комисия в София, показах ги и двата. Нямаше абсолютно никакви коментари, само казах, избери си от двата един и иди го реализирай. С моето въображение си въобразявам както примерно песента на Валя Балканска лети в космоса. Аз пък казвам, че ако дойдат пришелци на Земята и видят тая работа, ще разберат какво става на Земята. Преди години един японски бизнесмен посети България и той така казва, когато се отвори системата в социалистическите страни,
той тръгнал в тези страни да търси нещо, което да е конвертируемо, което да може да се продава и в Япония. И той първо се появи в академията, където купи безкрайен брой работи на студентите. Вярно, че бяха на едни символични цени, но все пак купи страшно много. На базата на това и на работи, които е закупил от други художници в Япония, в Токио, той е създал галерия София. Даже се шегуваше и казва, аз сега купувам българско изкуство, но ще дойде момента, когато българите ще искат да си ги купят, да си ги върнат обратно и ще трябва да плащат за тях. И понеже когато беше тук, аз му показах моите стенописни работи и той остана с впечатлението, че аз съм изцяло монументалист, нали? И затова ни покани с моя колега Стоян Куюмджиев, професор Стоян Куюмджиев. За съжаление, споменаваме го и него, не е между живите, в град Отаро на остров Хокайдо да изпишеме в един новостроящ се магазин, който щеше да продава сувенири, може би, от целия свят. Така че аз там изписах един таван с български шивици, а моя колега направи една друга монументална работа. И след това вече се зароди тая идея. Той имаше идея, между другото, да направи 100 стенописа в София. И когато ние с тази жена, която поддържаше контакта, тръгнахме от София да гледаме, да търсиме места, където се спряхме и попитахме, всички ни отказаха, защото като разбираха, че това няма да носи допълнителен доход за сградата, отказаха. Даже последната си работа в мозайката, това са тези пана, които направих на най-новата църква в Смолян. Това са едни мозаични пана, медальони по-скоро, и са изпълнени вече в едни по-съвременни материали, стъкломозайка. И те могат да се кажат, че са по-кавалетни, защото ги изпълних в къщи. Напоследък просто се опитвам да правя експеримент с пастел. Може би аз да не знам, но за мен е нещо ново. Пастел върху платно. Разбира се, за пастела по-характерно е това да се прави върху хартия. Но за мен е важно усещането за това пружиниране на платното, докато аз работя в него. Все едно, че работя с четка. Професор Тома Върбанов в една от рецензиите си, което беше написал по повод моето хабилитиране за професор, беше писал, пак ще цитирам по памет, че той не познава друг художник, който така изцяло да се свържал, душевно да се свържал с Родопите и с родопската атмосфера. И така е наистина. Даже и нещата, които съм направил извън областта, и те имат нещо свързано с Родопите. Просто човек не може да избяга от себе си, от природата си.